Беше заребил да слушам, ами не стана да я настрои. Ами то беше вечер на връщане. Това сам да не те фаща, че много широк. Верно ли? Мене? Не съм сигурен. Гол просто щеше да бъде по-тясно. Мисля, малко да се събера. Кое? Не е лошо. Точно че падна вече. Тя ги намери и малко продължаваме да търсим. Как се разбират, че някакви да изказват, че съм сега не лампа? Има една лампичка. Ако не мига лампичка, значи просто режим на стенда. Ако мига, значи Снима или не снима? Това е опит. Да, и ти режим. Някакъв четвърти режим, но трябва с някакъв плейбек кабел да бъдеш. Това е много хубаво да гледам. Ама не е wireless. Това не е идеално. Как да бъде да си ляскаме. Ало. Абе, тук на бункера съм, виж, махам, виждаш ма? На фараона на главата. Над фараона, бе. Ето е, бел. Бел. Синия гол на морето. Я махай. Скъпти цвятче, бе. Я махай пак. Я пак махай пак. Я подскачай. Я махни само, дигни си ръката да се уверя, че си. Не си стои, дето ми се чисти. Да, с кола и с байрака. А пък другите къде са? Значи не са далече. Хубаво, ей сега ще дойде. Нашите са отсам на байрака където синия. Зора е там някъде. Нашите са отдясно. Да. Музиката как я добавиш вчера? Някаква стандарт. Има доста песни си избираш. Къде си, мамо? Тук на бункера, на главата на фараона. Да, тук правим някакви видеота и се смъкнем надолу. Това е долу. Да. Къде сте долу, бе, не мога да изкажа? Има един син байрак в средата долу горе. Висок. Кол с сино знаме какво ще го видиш. Една барака. Зад него. И една барака и зад него е кол. Тук на нашия плаж по средата долу. Значи като погледнеш от високото има една синя барака така по средата и пред нея има един кол с сино знаме. Пък тук като минаваш, гледайте на бункера, дето отгоре на бетон, и тук снимаме, ако сме такова. Къде са? Те са някъде.
Малко може да става. Ама е много участници много. Преди да се нямаше. Една баба падна. Не е така. Спираш с колата и спираш с колата. Къде съм отпусна? Излизаш с лимонец. Първо тя има една табела за време. Ще ми кажа, че няма. Знам, че ще дойде ход с полицията. Кое е заедно? Не. Колко случва да му не видя каква улица беше, по-късно средата на България. А след като те боли да стане? Ходи си. След като те има лошо? Да, да. Но не съм сигурен дали ще видя това, защото си не супер мъничко. Просто пътях в гората. Стар не е само тук. Чисто това е.